Тая къща върху водата, дека тече, бая трябва да е влажна. Сигурно има много мухъл. Тази къща върху водата, дето тече, е прочутата вила на каскадата по проекта на незабравимият ми приятел Франк Лойд Райт. Ето го. Но това на нищо не ми прилича. Какъв е покрива? Какъв покрив? Това е въпроса. That is the question. Както е казал джентлменът Хамлет. Накратко, това ще бъде жилище, което ще задоволява всички духовни и материални потребности. Един малък свят от стъкло, алуминий, бетон, моите любими материали. Стъкло, което ще пропуска светлината навътре, а отвън нищо не се вижда и отразява като в огромно огледало околния ландшафт. Вървиш по улиците, фонтани. Някъде в ефира се чува лунната соната. Няма полиция, няма милиция. Какво искате да кажете с милицията? Сигурност, спокойствие. А сега да чуем вашите изисквания. И все пак, по колко трябва да внесем? Кой колкото има. Какво са парите за мен? На мен ми стига тая награда. Един ден пред нашата фасада да спират хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Кооперацията на архитект Ястребовски.